Здравейте! Сега ще ви покажа как да смените предни накладки на Ford Escape 2022 година. Защото в сервиза ще ви поискат $300-400. Тук хорчето ще ви трябва крик. Ето, крик, помощник и инструменти. Поставяме крика, да, говоря. Внимаваме да го поставим на металната част, където се поставят криковете. И преди да почнем да повдигаме колата с инструмента, отхлабваме леко болтите на гумата. Вземаме един такъв девайс, голям девайс и почваме лекичко да отвиваме предните болтове, които държат джантата. Отвиваме ги лекичко и после вдигаме кръка, вземаме локчето за повдигане. Тъй като е изморително да се стои прав или клегнал, сядаме на столчето, което някой не го е донесъл. Сега да видим дали е затегнато. Кръчето май е затегнато. Затягаме тук болчето и внимателно си дигаме колата. Има и по-хубави кръгове. В момента разполагаме с този 6-тонен кръг за повдигане на камиончета. Дигаме докато се отлепи гумата и моята помощничка ще ми каже кога точно това се е случило. Проверяваме колелото дали е вдигнато и внимателно отвиваме със същия девайс болтовете. Ако имаме пневматичен пистолет, става много по-бързо и лесно, но не така като нямаме, го правим с каквото имаме. Отваряме колата и превеждаме спирачния механизъм в удобен за работа вид. Тук заливаме волана спортно надясно. Така. Така, сега имаме достъп до спирачния апарат. Като първата ни работа е да извадим тази пружина. Трябва да намерим инструмент. Така. Изваждаме тук отзади, ето тук, покажете камерата. Тук тези две капачки, едната е тук, другата капачка е от долната страна. Така ги вадим, за да имаме достъп до болтовете и махаме тази пружина, която е за задържане на старите накладки. Така, после се здобиваме с един такъв инструмент. Това е шестограм, който е 7 мм. Европейски стандарт. 7 мм и на място на капачките
Има един вътрешен болт тук вътре, който е скрит. И трябва да по посока обратно на часовниковата стрелка да го развъртим. Така, вие видяхте как става. Ето го болта. Ето как хубаво се вижда как се премахва болта. Ето. Това е една от най-важните операции за сваляне на спирателния апарат. Същия болт го има. Ето как, нека камерата да покаже. От долната страна имаме още един такъв болт. Така. Сега ги махаме и двата, за да се освободи спирателния. Така. Ето махаме и другия държаме. Колата е сравнително нова. Може да не се използват разни препарати за пръскане с противоразящ, защото тя все още няма такава. Все пак колата е на 3 години. Това не е ръжда, това е чугун. Така. Да видим дали това стана. Вече се върти на ръка. Изваждаме долния болт. Така. Внимателно довършваме и горния болт. Лекичко трябва да излезе. Така. Би трябвало да изляза вече. Се опитваме се да извадим апарата. Така, спрем от камерата. Така. Внимателно изваждаме спирателния апарат, като го поставяме тук. Така. Тук вадим едната накладка падна, която е външната, а другата, която е отвътре, е с почукване, махаме. Тук е хубаво да приберем спирателния цилиндър от сега навътре, за да е по-лесно да влезе новата накладка, защото тя ще има по-голям живот. Ще опитаме да е. Мисля, че лекичко влезе. За да ни е по-лесно с новите накладки. Хубаво е лекичко с четчета да почистите малко спирачния механизъм, като приберете цилиндъра възможно най-навътре, за да ви е много по-лесно, когато сложите новите накладки, които трябва да сте си ги купили, разбира се, предварително. Тук се оглеждаме за някакви други щити, не виждаме такива. Вземаме новите накладки. Ето ги, аз си купувам Bendix. Не знам да се хубава. Защото е външната. Снимах. Така. Сега се опитваме да поставяме новата накладка с леко почупване и натискане. Ето тя влезе. После слагаме външната накладка. Ето тук е така. Тя си има улейче, точно се влиза. И се опитваме да поставим спирателния барабан на място. Така. Както се вижда от снимката, новите накладки са малко по-големи и трябва да се опитаме да приберем цилиндър още малко навътре. Опитваме се с един лост. Да го приберем колкото се може по-навътре. За да може така или иначе новите накладки са по-големи, по-широки и могат да влязат
улея. Тъй като това все още е невъзможно, ще трябва да опитаме пак. Прибираме колкото можем. Колкото можем. Спирачния да навътре. Така, сякаш ще отворя още малко. Така, правим проба да влиза и се оказва, че му трябва още мъничко. Мисля, че му трябва още 5 мм. До няма толкова място. Ето влезе, значи е готово. Така. Това трябва да се намести, да влезе точно където трябва да бъде. Като болтовете, тези тук, трябва да се отворят още, защото новите накладки е така отваряте хубаво внимателно. Същия болт го има от долната страна. Там също трябва да се отвори, да се излезе хубаво навънка. Ако колата е по-стара, да се извадят и да се намажат с грес. Но тази кола е по-нова и лекичко захващате внимателно болта да влезе. Така. Внимателно се навива. Болтовете. Отначало може да вървят на ръка. Завивате ги. Много е важно да имате такъв инструмент номер 7. Защото аз нямах и се наложи днеска да ходя да си купувам от Walmart. Колкото мога ще затягате на ръка, после естествено се ползва така наречения девайс. Така, внимателно се затягат колкото може по-здраво да се затегнете и след като ги затегнете се поставят двете капачки, които ги свалихме. Ето ги. Долната капачка се поставя се и горната капачка. Те просто пазят от кал. Проверява се дали всичко е наред и най-накрая слагаме пружината, която се набира ето тук. Може да ползвате отвярка, може и с ръка. Аз лично ще ползвам малко отвярката. И леко чукчето. Така, сложихме предпазната пружина. С това операцията по подмяна на накладки е приключила и ние сме спестили едни
$300-400 сервис. Остана да сложим гумата и да преберем. Благодаря за вниманието.